Здравейте, приятели! Днес ще си приготвим една бърза, лесна и вкусна баница, която се приготвя много лесно. И започваме. Тук имаме 5 яйца, които ще си разбием добре. Ще си добавя кисело мляко. Към което ще си сложа една чайна лъжичка сода бикарбонат. И разбиваме. Ще си сложим олио. След това ще се сложим и сирене. Това сирене, което намерих тук, прилича малко на крема сирене, ама докато свикне с нашите сирена, за да се намере, ако ми пишете вие каква марка сирене купувате, ето така, ще разбъркаме. Бъркаме малко по-енергично. Сега ще оставя настрани и ще си взема. Това са ми един пакет кори, 500 грама, които ще си нарежа ето така на тънки лентички. Трябва да нарежем цялата кора. И сега вземаме си корите и ето по този начин ги слагаме в смеса и ще разбъркаме добре. Слагаме по-малко и бъркаме. Трябва да поемат много добре, да се напоят. Така, докато сложим всички кори и са добре напоени. Ето вижте каква смес се получава. Уверявате се, че сте разбъркали много добре и не е останало сухо. Вземаме си една тава, която съм сложила хартия. И ще си изсипям готовата смес вътре. Ще разтелим след това горе-долу еднакво. През това време съм включила фурната на 170 градуса. Ще си разбием добре едно яйце, с което ще намажем отгоре баницата. Към яйцето ще сложа и малко олио. Трябва да разбъркаме добре и ще намажем отгоре. Получим една чудесна, бърза, вкусна баница. Просто намазваме. Ако искате, може да сложите отгоре и сосам. Това вече е въпрос на вкус. Ето, така подготвена, слагаме в урната на 170 градуса. Ще ви пиша за колко време се е изпекла и ще се видим след малко. Ето я, нашата баница е готова. Вижте колко красива се е получила.
пухкава и много вкусна. След малко ще я нарежа, за да я видим и отвътре. Наистина се получава, вижте колко е красива. Това е нашата, вижте, чудесна, лесна, бърза и вкусна баница. Опитайте да я направите и няма да съжалявате. След малко ще я нарежим. Ако ви харесва тази идея, ще се радвам да се абонирате за моя канал и да ми пишете в коментар дали ви е харесала и вие как ги приготвяте. Чудесна баничка се получава, вижте, пухкава, с сиренце. Просто е чудесна баничка. Вижте, мекичка. Сега ще я опитам. Вкусът ти е.